Казвам се Мина Георгиева и съм строителен инженер. Собственик и управител вече 9 години на фирма Имоти Ин ЕОД. Нашата фирма е специализирана в строителство на жилищни сгради, индустриално строителство, тунелно строителство и всякакви вътрешни ремонти, обзавеждане до ключ, интериорен дизайн и всякакви услуги, които могат да бъдат полезни за клиентите, които имат нужда от нов дом или ремонт на съществуващ. Нашия проект, с който се гордеем най-много, е собствената ни сграда Витоша Ин, която се намира в квартал Бояна. Малка бутикова сграда от 13 апартамента, която построихме 2019 година. Ние се отличаваме от нашите конкуренти с това, че ние предлагаме специално отношение към клиента. Обръщаме внимание на всеки един детайл, записваме внимателно въпросите, на които искат да им бъде отговорено и се стараем да бъдем иновативни и модерни. Дейността на фирма Имоти Ин се извършва предимно на територията на град София, като имаме обекти, които са извън София, в близките градове и региони, като Перник. Ние сме членове на Камарата на строителите от 2018 година, като основно преимущество това са връзките и контактите, които ние получаваме, както и обученията, които се провеждат за нашите служители, като здравословни, безопасни условия на труд и сертификатите, които по СБУТ ние получаваме от Камара на строителите. Другото, което е постоянната информираност за всички нови неща, които се случват в нашия бранш, строителния.